Добър вечер, вие сте с Държавата днес, аз съм Анелия Дулева. Здравейте от мен, Станислав Цанов. Днес Православната църква почита паметта на свети преподобни Теодор, наричан още освещен, защото единствен в целия манастир има освещенически сан. Той бил един от любимите ученици на Пахомий Велики. От ранни години той горял от любов към Бога и 14 годишен дошъл в Тавена при преподобни Пахомий, желаяки да служи на Господа. Великият подвижник го приел, като видял в него истинско призвание към монашески живот. Мама като крепнал от Божията благодат, с радост понасил всякакви трудове и всякакви лишения и от ден на ден преуспявал по пътя на светоста. По-късно след смъртта на свети Пахомий, Теодор станал игумен в Тавена и другите му обители. Председателят на парламентарната група на Обединени патриоти и лидер на политическа партия Атака Волен Сидеров бе на посещение в Иран, където проведе срещи на високо равнище. По времето си на визитата той разговаря с първия вицепрезидент на Иран Ешек Джахиндири за потенциала за развитие на търговско-икономическите взаимоотношения. Председателят на парламентарната група на Обединени патриоти и лидер на Атака Волен Сидеров бе на посещение в Иран, където проведе срещи на високо равнище. По време на визитата си той разговаря с първия вицепрезидент на Иран Ешак Джахангири за потенциала за развитие на търговско-икономическите взаимоотношения. Лидерът на Атака Волен Сидеров гостува и в иранския парламент. Там бе посрещнат от председателя на групата за приятелство с България, господин Али Бейги. Двамата обсъдиха отношенията между страните ни. За първи път съм в Иран. Позицията на партията ни е за по-широко сътрудничество, но и по-голям суверенитет във външната политика. Ние сме член на Европейския съюз и НАТО, но не пречи да поддържаме приятелски отношения с страни извън Евросъюза. За нашата партия е важно да развиваме икономически отношения с Русия, Иран, Китай. Сега сме част от управляващата коалиция в България и ще се опитаме да влияем в тази посока, заяви Сидеров пред иранския депутат от консерваторите. Пред колегата си Сидеров обясни, че Атака поддържа добри отношения с подобни партии в Европа, като Северната лига в Италия, Партията на свободата в Австрия, Фронт Национал във Франция и трябва всички да се съберат в един алианс. Ще се радвам да получим подкрепа и от Иран, допълни още той. По думите му, докато сме домакини на Европейския съюз, трябва да повлияем за отношенията между Иран и Съюза. Това е добър шанс за двете страни. Има български компании, които биха работили с удоволствие с Иран и хората от финансовите среди трябва да работят в тази посока. Историята е доказала, че санкциите не са решение и не работят. Европейският съюз ще се еманципира от Съединените американски щати и ще има добри възможности за сътрудничество. Лично се ангажирам да работя в тази посока, допълни Сидеров и покани Бейги и негови колеги от консерваторите от иранския парламент на гости в България. Освен това, председателят на Атака изтъкна, че от особено значение е да се открие директна въздушна линия София-Техеран и трябва да се работи за по-скорошното осъществяване на връзката. От своя страна, иранският депутат заяви, че правят всичко възможно под формата на групите за приятелство да развиват отношения и за тях България е много важна страна. Сидеров присъства и на откриването на Ирано-български бизнес форум в Техран. Събитието се проведе при засилен интерес от над 150 ирански фирми и е с цел да насърчи директните контакти между бизнеса от двете страни при създаване на благоприятни условия за развитие на двустранните търговско-икономически отношения. Съществуват значителни възможности за засилване на двустранното търговско-икономическо сътрудничество с Иран. Вярвам, че все повече ирански компании ще се възползват от предимствата на България като дестинация за бизнес и инвестиции. Това заяви министърът на икономиката Емил Караниколов по време на Ирано-български бизнес форум, който се проведе в Техеран при засилен интерес от над 150 ирански фирми. Министър Караниколов изтъкна, че форумът дава отлична възможност за представяне на предимствата и качествата на продуктите, производствените технологии и ноу-хау, използвани в двете страни. Обръщам се към българските фирми с призив да се възползват пълноценно от предоставената им възможност и да проведат деловите си срещи, обсъждайки съвместни дейности в търговията и сътрудничеството, подчерта Караниколов. Той добави, че иранският пазар е ключов със своето стратегическо разположение между Близкия изток, Централна и Южна Азия и население от над 80 милиона жители. През 2017 година търговията между България и Иран отчита стойност от над 117 милиона щатски долара, което е увеличение от над 14% спрямо 2016. Вносът от Иран също отбелязва увеличение от над 112 милиона, което е повече от 58 милиона щатски долара.
Докато износът на България за Иран за 2017 година възлиза на 58,8 милиона щатски долара, заяви Караниколов. Той допълни, че страната ни е готова да окаже подкрепа на иранските фирми, които желаят да инвестират в България в сектори, осигуряващи високо добавена стойност и повишена конкурентоспособност на икономиката. Икономическият министър подчерта, че България има потенциал да привлече ирански инвестиции и да предостави благоприятни възможности за дейности в редица области, като информационни и комуникационни технологии, електроника и електротехника, машиностроене, авточасти и високотехнологични промишлени производства и услуги, селско стопанство и хранително-вкусова промишленост, транспортна и логистична инфраструктура и туризъм. По време на визитата министър Караниколов проведе срещи на високо равнище с първият вице-президент на Исламска република Иран, министърът на пътищата и градоустройството, министърът на икономиката и финансите, министърът на петрола. По време на срещите бяха подчертани добрите взаимоотношения между двете страни и потенциалът за развитие на търговско-икономическите взаимоотношения, както и провеждането на първото заседание на съвместната комисия за насърчаване на инвестициите. Евросъюзът възнамерява да премине при заплащане на нефт от Иран от американски долар в евро. Разполагам с информация, че Европейският съюз възнамерява да премине от американски долар на евро при разплащане на доставки на ирански петрол, цитира РИА Новости, думите на дипломатически източник в Брюксел. Преди това канцлерът на Германия Ангела Меркел заяви, че споразумението с Иран по ядрената му програма не е било идеално, но от страна на Съединените щати е неправилно да излизат от него. Анализаторът на Фонда за национална енергийна сигурност Игор Ющов заяви, че НСН, че цените на петрола могат да се вдигнат до 100 долара за барел. Премиерът Бойко Борисов разпореди да се изплатят заплатите на лекарите от болниците във Враца и Ловеч. Той заяви това в началото на правителственото заседание днес директно към министъра на здравеопазването Кирил Ананиев. Борисов е възмутен, че лекари, и то в две областни болници, са оставени без заплати от февруари месец. Затова и поиска от Ананиев първо да изплати заплатите на служителите и след това и си правете реформите, допълни Борисов. Ако и на тебе от февруари ти спрем заплатата и ти ще си недоволен. Затова направете така, че хората да си получават заплатите, намерете такъв инструмент и след това стабилизирайте и ги реформирайте. Вината в тея, които са ги довели, не случайно има задържани, обвинени, включително и представители от нашата партия с обвинение, така че виновните си получат заслуженото. Не може да накажеме хората там за това, че калпаво е било ръководството. Репортерът на телевизия Алфа Николай Караколев сезира Комисията за борба с корупцията, конфликт на интереси и парламентарна етика към 44-то Народно събрание заради противообществените действия на БСП на 9 май. Припомняме на зрителите, че те биха нашият служител на паметника на Съветската армия. Телевизия Алфа даде една седмица, в която народните представители на БСП Таско Ерменков, Георги Свиленски и Славчо Велков можеха да се извинят на бития ни репортер Николай Караколев. Вместо да го направят, те продължиха с вербална агресия, която бе съставена от заплахи, обиди и лъжи. Стой далече от мен. Това заплаха ли? Не, предупреждение. А, предупреждение след това заплаха. Дали ще останете жив? Дали ще останете жив? Това имах предвид. Стой да по-далече от мен, много ви моля. Миришите ми, миришите ми. Да ви вземе ризата потната от онзи ден, защото ви щяхте да ни удушите. Днес репортерът ни подаде писмена жалба, в която бе прикрепен и диск с видеокадри, в който се виждат недопустимите агресивни действия на депутатите на БСП. Приехме вашия сигнал. От тук нататък сигнал ще бъде предоставен на вниманието на членовете на комисията и те ще вземат по-нататъчно решение. Разбрахме, че един от тези депутати, срещу когото сме подали сигнал, Таско Ерменков, има и други провинения, дори е бил наказван от комисията. Така е, да. Той е видимо и на сайта на комисията. Този народен представител е наказан един път на основание на член 153, алинея 1 от правилника за Народното събрание. Той е наказан с забележка, доколкото разбрах. Да, това е най-лекото наказание според този член. Възможно е този път членовете на комисията да вземат и някое друго решение. Най-тежкото възможно отстраняване от едно от три заседания на комисията. Ето го и изказването на Таско Ерменков към Антон Тодоров, за което бе наказан червеният депутат. Един политически травестит, когато гледаш миналото, виж преди всичко себе си и своите роднини.
които са престъпници и осъждани, преди да излезеш тук на тази сцена и да превръщаш тази трибуна наистина в един позор. Телевизия Алфа ще продължи да търси правата си по надлежния ред, а зрителите ни първи ще разберат всичко най-интересно по случая. В същото време народни представител от БСП Александър Симов се противопостави на агресията сред депутатите на социалистите. Той заяви, че не е нормално поведението на народните представители Таско Ерменко, Сашо Велков и Георги Свиленски срещу репортера на телевизия Алфа Николай Караколев. В кулуарите на Народното събрание открихме един от малкото депутати от БСП, които открито споделиха своята позиция относно скандала на 9 май пред паметника на Съветската армия, когато депутати на социалистите биха репортер на телевизия Алфа. Народният представител от БСП Александър Симов, който също е и журналист, защити колегите си от медийния бранш и нападна колегите си от политическия спектър, а по-точно биячите от БСП. Господин Симов, здравейте! Подобрявате ли това, което се вижда тук на снимката? Продължаваме ли с темата? Ами не, защото не бяхте много сигурен какво точно се вижда. Ето, вътре има и по-интересни снимки. Как ме ударят, блъскат, ме дърпат, ме вземат ми микрофона. Вие също сте журналист. Нормално ли е на един журналист да му се вземе микрофона? Не. Не е нормално. Това е моя позиция. Не е нормално такова поведение спрямо журналист и колегите ми тук прекаляват. Симов обясни на своите колеги чрез нашия ефир, че в нашето общество трябва да има граници и те може да спорят с журналисти, но не и да им посягат. Няма да коментирам колегите, ще го заявя принципно. Журналиста не може да бъде пипан с нищо. Това е моята позиция. Журналиста може да спориш, може да недоволстваш, може да се гневиш пред него, но не и да стигаш до, как да го наречем, до физическо съприкосновение. Защото в крайна сметка трябва да има някакви граници в това общество. И една от тях е, спорете с журналистите, не ги докосвайте по никакъв начин. Правителството даде зелена светлина на проектите за закупуване на нова бронирана машина и на минимум 8 изтребители за нуждите на армията. Двата проекта са на обща стойност от 3,2 милиарда лева. Вицепремиерът и министър на отбраната Красимир Каракачанов заяви очакванията си до края на тази година да бъде сключен договор поне по един от проектите. Първият проект на Военното министерство предвижда закупуване на основна бойна техника за сухопътните войски на стойност от 1 милиард и 500 милиона лева. Машините ще бъдат произведени в България и ще се поддържат от български предприятия, а плащанията ще бъдат разсрочени за период от 12 години. Вторият проект предвижда закупуването на нов тип боен самолет, минимум 8, като по думите на вицепремиера Красимир Каракачанов, машините могат да са нови или втора ръка. Проектът ще бъде посочено да бъдат поканени както досегашните участници Gripen, F-16 и Eurofighter, но също така да се отвори процедурата и за нови потенциални участници. Към момента 6 фирми са проявили интерес към проекта за изтребителите, посочи министър Каракачанов. Новите изтребители ще бъдат изплащани в продължение на 10 години. Одобрените днес проекти ще бъдат внесени за разглеждане в Народното събрание. Ако няма забавяне в парламента, според Каракачанов е възможно до края на годината да има сключен договор поне по един от тях. 46% биха искали правителството да изкара пълен мандат, докато едва 26% искат предсрочни избори. Това стана ясно от проучване на агенция Медиана относно обществените нагласи през май 2018. Националното изследване е проведено на 9 до 14 май сред 1001 пълнолетни граждани чрез интервю лице в лице. Управлението е успяло да укрепи своите позиции през последните два месеца, след като проучването сочи, че разочарованието от правителството за този период е намаляло с 4%. Вероятно, за стабилизацията на управлението допринася и умерената позиция на страната ни по случая Скрипал, както и постъпките за преразглеждане на мораториума за АЕЦ Белене. Според проучването, 81% са на мнение, че България е заела правилна позиция да не експулсира руски дипломати, докато едва 5% не подкрепят позицията на страната ни. 54% пък са на мнение, че АЕЦ Белене трябва да бъде построен, докато 14% са против. Средната оценка на правителството също се е покачила от 3,35 през март до 3,44 през май. Правоприемник на Охридската епископия е Българската православна църква. Това каза негово високо преосвещенство Варне, великопреславският митрополит Йоан по повод решението на Светия Синод да не дава благоволение и представители на Българската православна църква. Българската патриаршия да вземат участие в тържествената по случай 1000 годишнина от основаването на Охридската архиепископия в Охрид. Имаме
нормативен акт, съгласно който правоприемник на Охридската епископия, Българската православна църква, това е основният ни мотив. Светия синод на Българската православна църква, Българската патриаршия, взе решение за отбелязване на 1000 годишнината от основаването на Българската Охридска архиепископия на 10 юни с отслужване на архиерейска света литургия в Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски. От синодът също изразиха своето принципно и категорично несъгласие с провеждането на гей парад в София на 9 юни тази година. Становището е прието в пълен състав. Светият синод на Българската православна църква и тази година изразява своята принципна и непроменена позиция на категорично несъгласие за провеждането на парада и на отеческата загриженост и призив към благочестие и неучастие в такава демонстрация на греха, се казва в становището. Зачитайки свободата на волята, Светата православна църква отново се обръща към своите хора и с обич им напомня, че свободата е отговорност. Истински свободният човек, ако поиска, може да се освободи от греха с помощта на Бога и на ближния в лоното на Светата православна църква. С цитат от Библията завършват отците изявлението си. Всяка човешка душа е по-ценна от целия свят. Затова Светия Синод припомня, че Бог не иска смъртта на грешника, но да се отвърне той от пътя на злото и греха и да бъде жив. Припомняме, че политическа партия Атака винаги е защитавала ценностите в християнското семейство. Заставала е против срамните гей паради по улиците на българските градове. В 42-то Народно събрание националистите вкараха законопроект, който предлага лишаване от свобода от 1 до 5 години и глоба от 5 до 10 000 лева за публично демонстриране на хомосексуална ориентация или принадлежност. Руската държавна корпорация Росатом е готова да участва в проекта АЕЦ Белене под всякаква форма, каквато определи българското правителство. Пред журналисти първият заместник генерален директор на Росатом Кирил Комаров приветства намеренията за възобновяване на проекта. Той акцентира върху изявлението на премиера Бойко Борисов, че правителството възнамерява да внесе в парламента предложение, което да отмени приетото по-рано решение за спиране на строителството на АЕЦ Белене. Най-важното е, че българското правителство е решило отново да започне изграждането на АЕЦ Белене. Струва ми се, че това е най-важната и най-позитивната новина, коментира Комаров по време на форума Атом Експо 2018, след който се провежда в Сочи. Затова ние винаги ще бъдем готови да поемем всяка роля, каквато правителството определи като възможна за нас. Като ЕРС подизпълнител, като доставчик на определено оборудване, като технически консултант, както бъде удобно на България, допълни той. По-рано българският министър на енергетиката Теменужка Петкова заяви, че Росатом са конструктори на проекта, производители на оборудването. Без съдействието и без тях няма как да вървим напред. Тук искам да отбележа, че имаме едно прекрасно сътрудничество с колегите от Росатом. Мисля, че там няма да имаме никакъв проблем, посочи тя. Президентът на Руската федерация Владимир Путин откри Керченският мост, който свързва Русия и Крим и е най-дългото подобно съоръжение в Европа. Това съобщиха руските медии. По време на тържествената церемония Владимир Путин се качи на тежкотоварния автомобил КамАЗ и го подкара от единия край на съоръжението до другия. Руският президент поздрави работниците с успешното приключване на проекта. Следва да се отбележи, че проектът е завършен 6 месеца по-рано. Керченският мост, или както още го наричат Кримският мост, е дълъг 19 км и широк 227 метра. Той свързва полуостров Крим с руския полуостров Таман. Мостът има 4 автомобилни и 2 железопътни платна. Припомняме, че изграждането на Керченският мост започна през 2015 година. По него само за 16 минути се стига от Краснодарския край до град Керч на Кримския полуостров. Обикновените граждани вече могат да използват съоръжението. Предвидена е и част за ЖП транспорта, но тя ще бъде готова до година. Построяването на моста струва близо 7 милиарда рубли, а основната цел е да намали изолацията на полуострова и да се улесни пътуването на пътници и стоки. Ситуацията в Палестина остава тревожна. Палестинците погребват десетките загинали при стълкновенията, след като Съединените щати официално преместиха посолството си от Тел-Авив в Ерусалим. Жертвите вече са 59, ранените са около 2200, съобщиха световните медии.
Палестинските лидери определиха случилото се като касапница, а световната общност реагира с загриженост и осъди употребата на насилие. Съветът за сигурност на ООН свика извънредно събрание. Палестинският лидер Махмуд Абас обяви 3-дневен траур във връзка с гибелта на десетки палестинци в понеделник и масова стачка по случай 70-та годишнина от Накба, националната катастрофа, както палестинците наричат създаването на държавата Израел. По-рано Абас заяви, че Палестина няма да приеме САЩ в качество на посредник в палестинско-израелския конфликт и настоява за международно посредничество чрез провеждане на конференция с участие на редица страни, а не само на една държава. Именно президентът на САЩ Доналд Тръмп определи церемонията по откриването на посолството в Ерусалим като чудесен ден. Майк Пенс, вице-президентът на САЩ, заяви, че с признаването най-накрая на Ерусалим за израелска столица Съединените щати избраха фактът пред измислицата, а фактът е единствената истинска основа за справедлив и траен мир. Мнозинството европейски държави осъдиха действията на Вашингтон като дестабилизиращи. Китай призова и израелци, и палестинци към сдържаност, а Русия поиска страните от региона да избягват действия, които биха разпалили още повече насилието. Протести срещу преместването на американското посолство от Тел-Авив в Ерусалим се проведоха в Лондон и Вашингтон. Припомниме, че статутът на Ерусалим е един от ключовите проблеми в палестинско-израелския конфликт, възникнал в средата на 20 век. Спасителната акция за изчезналия в Хималаите български алпинист Боян Петров е прекратена, съобщиха от екипа му. След дни търсене и две седмици в неизвестност, Боян Петров така и не беше открит. Според алпинисти е възможно да е паднал в цепнатина по пътя към върха. Днес издирването под връх Шиша Пангма трябваше да се включи и хеликоптер. Китайски спасители претърсваха в района на лагер 1 с идеята да се качат и по-нагоре. За съжаление ни открихме Боян, но сега можем да си тръгнем, знаеки, че всичко възможно наистина беше направено. Специално искаме да благодарим на 10-те приятеля на Боян, които вчера финансираха този полет директно. И на смелите пилоти, както и на всички българи, хора и институции, които помагаха това да се осъществи. Бог да го прости Боян, това написа във Фейсбук Кирил Петков от екипа на нашия алпинист. Припомняме, че българският алпинист Боян Петров е в неизвестност от 3 май. Той се опита да изкачи 8000-ника Шиша Пангма. В издирването се включиха хеликоптери, както и опитни пилоти и алпинисти, включително хора запознати с терена на връх Шиша Пангма от техни предишни изкачвания на върха. Бяха намерени негови вещи по пътя на върха, но така и алпиниста не бе открит. Така завършва днешната емисия. Вие останете с програмата на телевизия Алфа и с предаването на Жълтите павета, което започва след малко. От нас спокойна вечер. Спокойна вечер.